А оставихме най-големия концерн в областта на хранителната индустрия последен по една единствена причина, защото те произвеждат кафе, шоколади и сладкиш. Тоест като за десерт, така да се каже. Благодаря наистина на Nestle за това, че се присъединиха към нас и с най-голямо удоволствие сега ще чуем за тяхния 150 годишен опит в отговорността към здравето и безопасния труд. Заповядайте. Здравейте от мен, казвам се Йордан Нешев. Първо искам да благодаря от мое име и от името на ръководство на Nestle България, на организаторите, че сме вече част от този форум. И бих искал да споделя с вас някои практики, добри практики, които ние, аз мисля, че може наистина се гордеем с тях. Първо няколко думи по отношение на Nestle, като корпорация, като фирма. Както виждате на скрина, продажби от порядъка на 88 милиарда швейцарски франка през 2015 година. 335 хиляди служители в над 150 страни в цял свят. 436 фабрики в 85 страни. Над 2000 марки, говорим с бранд Nestle. И с гордост мога да кажем, че всеки ден 1 милиард Nestle продукти се купуват от потребителите. Мисля, че един слайд е прескача, да. Окей. При да премина към нашата амбиция, бих искал да кажа няколко думи за Nestle България. Nestle България е създадена и по-скоро започва своето развитие от 1939 година, като малчика. И преди това щастие, ако си спомняте. През 1994 година Nestle влиза на българския пазар и става главен акционер в фабриката в София. 2006 година Nestle България става акционер и в Делта. Има на Бразица водолеите, които се намират в момента във Варна. Малко обобщение по отношение на български пазар. Българския пазар имаме две фабрики на територията на България. Едната е в София, в Люлин. Другата фабрика се намира в Варна и произвежда сладолед. Фабриката в Люлин произвежда шоколадови продукти, както каза вече колегите, и съответно бисквити и вафлени изделия. Нашата амбиция, наистина нашата амбиция е да подобрим качеството на живот на хората чрез балансирано хранене и, разбира се, един много важен компонент, активен начин на живот. Как съответно с иновации. Ето няколко думи, които касаят българския пазар на Nestle. Споменах вече за двете фабрики. Около 1500 служителя на територията на България. И съответно може да споменем, че годишният оборот на Nestle България е около 170 милиона евро. Включително бих искал да кажа добър внимание, че около 70% от продукцията, която се произвежда на българския пазар, се изнася за чужбина. Това беше в исторически план, което споменах вече по отношение на Nestle. Както виждате, 2016 година е една хубава година за Nestle. 150 години, както разбрахме, вече има и други такива юбиляри на територията тук на тази зала, за което поздравление. И бих искал да кажа някои думи по отношение на нашия ангажимент по околната среда. От 2014 година Nestle България спря депонирането на хранителен отпадък над сметищата. И мога да кажа, че с това свое действие може да погледнете, че реализирани бенефити и ползи по отношение на произведена електрическа енергия, по отношение на произведена топлинна енергия и съответно намаляване емисиите на
въглеродните емисии в околна среда, с което НСО България беше номиран 2015 година за второ място на българските зелени награди. 2016 година по отношение на тази тема само бяхме наградени със специалната награда за устойчиво развитие по отношение на опазване на околната среда. С гордост мога да кажа, че НСО България не депонира отпадъци на сметища, имат предвид, които да бъдат, както казахме, съответни напълно с законодателството на България по отношение на опазване на околната среда. Всички отпадъци, които се генерират в НСО България, или се рециклират, или се обезврежат по абсолютно безвреден начин за околната среда. Няколко думи по отношение пак на околна среда бих искал да споделя с вас, че на последните няколко години бяха реализирани редица инженерни проекти, които са свързани с намаляване на консумацията на вода и намаляване консумацията на енергия. Само от 2010 година до сега ние успяхме да намалим 40% консумацията на вода на произведен тон продукция. Това се равнява приблизително, мога да кажа, ако сметнаме колко е, тези 5800 кубични метра на час икономия, това се равнява на консумацията на вода на един среден или малък град в България, като Сливница, дневната консумация на вода. По същото направление е свързано и с намаляване консумацията на енергия. Редица проекти в момента помагат и резултата ще се види в следващите години, които ще демонстрират наистина отново, трендът е много добър, мога да кажа, с 5% за 2016 година имаме намаляване консумацията на енергия, отново отнесено към тон произведена продукция. Говорейки за безопасност и здравословна работна среда, няколко пъти чухме вече тук в тази зала думите култура, ценност, наистина. Това е много хубаво. И наистина е най-хубавото нещо, че здравето и безопасността се превръщат част от нашата персонална и част от нашата ценностна система. Днес България се фокусира върху редица теми, които са свързани конкретно по безопасност и околна среда и по-скоро с здравословната работна среда. Някои от тях ще спомена набързо. Това са управление на външните фирми, управление на високорисковите дейности, машинна безопасност, по отношение на 5 подхода, мога кажа 5 мод, или бих искал после да обясня в детайли какво означава точно това. Подобряване на ергономията на работното място, намаляване нивата на шум, обезопасяване на складовите зони. Колеги, за всяка една от тези теми, за всяка една от тези направления стоят изградени системи, които наистина позволяват да предотвратяваме случването на инциденти на работното място и съответно да повишат нивото на безопасност и съответно да се подобри работната среда. Резултатът, както виждате, 1150 дни без опулки на територията на фабрика София. Говорихме за култура, с този ред на мисли, аз чух много добри думи пак от нашите колеги за техните системи. Ние също имаме такава система, касаеща културата и най-вече системата за обратна връзка, като основен фокус наистина е поведението на хората. Нека не забравяме, че в анализа на първопричината на инцидентите сочи статистиката, че 96% причината за един инцидент е поведението на човека. Само 4% среда. Тоест, ако се фокусираме върху поведението и в дъното на пирамидата, естествено, че резултатът ще бъде много по-добър и няма да бъде реактивен, а ще бъдем превантивни. Естествено, искам само да кажа, че всяка година организираме Ден на безопасност, в който е свързан с Международния ден на безопасност и мога да кажа, че за 4 часа спира да работи абсолютно всичко. Всички машини се спират, администрация, работници, служители излизат на двора. И в последните години се опитваме наистина да разчупиме темплейта на това нещо, като начин на провеждане на събитието. Търсиме забавата, търсиме наистина
нещо, което да е по-мотивиращо и хората, наистина обратна връзка от хората, наистина много добра. Не на последно място, всяка година се организират редица обучения и кампании, свързани с здравето и безопасността. Сега ще дам думата на моята колежка Светла, която ще разкаже някои пъти неща. Благодаря ви. Здравейте ви от мен. Аз се казвам Светла Маринова и се занимавам с дейностите здраве и безопасност за администрация, търговска сила и дистрибуция. Отново бих искала да благодаря на участниците на това събитие, което смятам, че е изключително ползотворно за всеки един от нас, имайки възможността да споделим ценен опит. И така, аз ще бъда съвсем кратка и ще споделя с вас малко повече информация за две скорошни кампании в Несле България. И няма как да не подминем темата безопасно шофиране, предвид факта, че Несле има над 250 служителя, които ежедневно ползват служебни автомобили и се сблъскват с рисковете на пътя. И така, за да повишим тяхната култура и ангажираност на тази тема, създадохме кампания за безопасно шофиране, по-скоро състезание, Стани лидер на Несле по безопасно шофиране, която се състоява в рамките на няколко месеца и в три кръга с наши служители, като първият етап включваше номиниране на служител на Несле на всеки един отдел, който наистина да бъде пример и лидер след останалите си колеги в безопасното шофиране. Всеки един от служителите на различни колеги участваше в фотосесии, също така имаше възможност да сподели основните си послания на пътя. Във втория кръг всички тези избрани шампиони по отдели имаха възможност да споделят на корпоративните страници на нашето списание малко повече информация за това как успяват да се справят с предизвикателствата на пътя и да постигат амбициозните ни бизнес резултати. Т.е. как да бъдем ефективни, но същевременно безопасни. Което, когато говорим за ситуацията на пътя, наистина е голямо предизвикателство. И накрая, за да може да въвлечем всеки един служител в компанията, дадахме възможност на останалите колеги, които не шофират, включително колеги от фабриката и всички звена, запознавайки се с насоките, които са им дали нашите шофьори, да могат да си изберат един лидер за безопасно шофиране, който чрез своя личен пример и споделяне на опит най-силно е повлиял на тема безопасност. В крайна сметка на новогодишното ни парти връчихме няколко награди, като включително имаше и награди за колегите, които са гласували за нашите шампиони по отдели за безопасно шофиране. И накрая ще завърша с малко повече информация за седмицата на здравето и безопасността, която разбирам, че е традиционно събитие в много компании. В Несле вече пета поредна година провеждаме това традиционно събитие, като използваме различни външни партньори и наистина, както колегата ми Йордан сподели, се стараеме обучителните сесии да са максимално интерактивни и полезни. Спираме се на различни теми, свързани с рисковете в работната среда, като за нас ключово е наистина личния пример и ангажираност на служителите във всяка една тема. Имаме практически обучения на тема безопасно шофиране, също така симулатори, които симулират важността на използването на предпазен колан, обучения за първа и долекарска помощ, обучения за работа в офиса с видеодисплей, ергономия и така нататък, теми, които наистина са изключително актуални. И не на последно място, като компания, която предлага и цели да подобри живота на нашите клиенти, партньори и обществото. И във връзка с здравословния начин на живот, винаги акцентираме и върху теми, свързани с подобряване на здравето и работоспособността, като как да водим активен начин на живот, балансиран, как да сме здрави и работоспособни, така че в крайна сметка всеки един от нас да си тръгва жив и здрав вкъщи. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на Светла и на Йордан. Има още една причина, поради която ги оставих днес последни в панела. Знаят
колегите, с които работим отдавна, че индустриален клъстер Средногорие развива новата вълна на корпоративната социална отговорност, на CSR, както е абревиатурата на английски, а именно създаването на споделена стойност или CSV, Creating Shared Value. Имаме и списание, адаптирахме го на български в множествено число, т.е. казва се споделени ценности. Казвам го, защото ако нашия клъстер е пионера в България в тази нова вълна, то Nestle пригърнаха идеята още 11-та година и те са глобалния лидер в пропагандирането и в прилагането на създаването на споделена стойност. И точно по тази причина ние почнахме нашия панел с Aurubis, които казаха за нас това е отговорност, но вече това е ценност, това е стойност, която развива Aurubis. Потвърдиха го всички участници в панела и действително такива отговорности важни, когато се превърнат в корпоративни ценности и респективно се разпространят в обществото, това е полезно за всички. И за бизнеса, и за институциите, и за общините, и най-вече за хората. Панела се получи като маратон. Благодаря ви, че остискахте и никой на практика не тръгна. Излязохме извън всякакви времеви рамки, както е в програмата, но лично аз смятам, че този мой грях като модератор ще ми бъде простен, тъй като такава селекция на добри практики, честно казано, беше за нас голям шанс да успеем да поканим и съответно да ни се отзоват.